Казвам се Калина Алипиева и съм част от лабораторията химия на природни вещества в Института по органична химия, Център по фитохимия. Започнах работата си тук преди около 20 години, първо като дипломант, след това като докторант. И задачата и целите на колегите ми в тази лаборатория е изследването на химичния състав на ароматични лечебни растения, предимно от български произход, но и не само, на някои неядливи гъби, прополис и всъщност основно това, с което се занимаваме, е да получаваме екстракт от растенията и да докажем каква е структурата на индивидуалните компоненти, индивидуалните съединения, които се съдържат в тези екстракти, които най-често са отговорни за биологичната активност на тези, растителни видове. Световната тенденция вече от десетилетия е синтетичните лекарствени средства да бъдат заменени по възможност с природни такива. След като бъде доказана, разбира се, биологична активност на определени компоненти или на целия екстракт, и различни обществено значими заболявания. Тази задача всъщност се извършва от колеги, с които ние си сътрудничим, от други институти на академията, като Института по микробиология, колеги от биологическия факултет. Като крайен резултат от нашите изследвания съвместни, разбира се, с други партньорски организации, научни, може да бъде прототип на лекарствен препарат или на хранителна добавка, която всъщност би донесла добавена стойност на българския пазар и, разбира се, би била значима в здравеопазването. За това, дали да се занимават с наука, тези, които се колебаят, твърдо ще ги подкрепя, като ще кажа, че не е лесно, но е интересно и си заслужава. За съжаление, на нас не ни достигат млади хора, въпреки че последните няколко години в института и в частност нашата лаборатория химия на природните вещества спечели финансиране по различни проекти и има възможност да бъдат така по-добре финансово възнаградени тези, които работят по тези проекти, но младите хора идват при нас и имат голям интерес към работата, след което виждат, че финансово не могат да се справят и, за съжаление, много често напускат. Но всички, които искат да се занимават с това нещо, аз бих ги окуражила, ако да запазят интереса си към тази работа.